Осъдиха мъж, откраднал златен ланец от 80-годишна жена във Враца. Припомняме, че деянието остана на 30 юли тази година, а подсъдимият ще излежава присъда от 3 години лишаване от свобода при строг режим на изтърпяване на наказанието. Това реши днес състав на Врачанския окръжен съд. В съдебната зала обвиняемият се признал за виновен в това, че при условията на опасен рецидив отнел златният ланец, като употребил сила. Съдът одобри изключеното споразумение между окръжна прокуратура Враца и служебния защитник на подсъдимия. До момента подсъдимият е осъждан 16 пъти, като първите 4 осъждания са във времето, когато той е бил непълнолетен. Днешното определение на Врачанския окръжен съд е окончателно и не подлежи на обжалване и протест. Серия от мероприятия за безопасност в дните преди началото на новата учебна година е планирала пътна полиция във Враца. Служителите ще извършват постоянни проверки с цел контрол на движението, както и наблюдение около районите на учебните заведения за предотвратяване разпространението на наркотични вещества. Какви са още планираните акции от органите на реда, вижте в следващото видео.